Добре, няма да го казвам. Веднага ви представям следващия наш събеседник, с който ще се повдигнат естествено, както винаги се повдигат прелюбопитни теми за анализиране и за дискусия. И сега ще си поговорим, съществуват ли мъже, които са готови на всичко, за да обичат една жена. Всъщност, какво иска една жена? Един фундаментален въпрос. Аз не съм сигурен дали някой някога ще успее да намери отговор на този въпрос, но все пак, нека чуем какво мисли по въпроса. Жената е енигма, не е като вас. Енигма, извинявай, мило, енигма е машина за кодове, използвана по време на Втората световна война. Така че... Извинявай, мило, обяви си видеото. Представям ви моят колега Любен Кънев. Със сигурност познаваш своя герой най-добре от всички. Каква е мечтата на Пламен? Той е земен човек, който носи със сигурност обаче нещо много неземно, а именно чувството да бъде изцяло зад хората, които обичаш. Защото това не е много земно. Тоест, обикновено, така, земните хора, стъпилите на земята, те са егоисти. Поне аз така съм разбрал за този кратък живот, в който живея. Тези, които леко хвърчат, те са склонни да забравят себе си, да защитават безрезервно. Мечтата му е да продължи да бъде влюбен в жена си, да бъде обичан, както във всяка връзка и в тяхната е въпрос на трябва да свършим някаква работа между нас. В смисъл, то си е и труд, семейството е труд. То е много неща. Не е само тук да се смеем и да се забавляваме. Къде да намерим толкова обичливи мъже като Пламен и съществуват ли въобще ли сценаристите си ги измислят? Със сигурност ги има, защото има обич. Ако има обич, ако има любов, хората, независимо какъв пол са те си предават си някаква стойност на отношенията. Пламен е такъв, той е пламен. Той е заложен като да е пламък и добре са го написали моя човек, защото ми дава възможност да проявявам обич, която трудно в живота по този начин се проявява. А защо според теб се страхуват да обичат? Защото ги е страх да не останат неразбрани, съответно да останат сами от това. Хората не обичат да бъдат сами. Аз харесвам да съм си само с компанията си. И то все повече, като това не изключва да се чувствам и самотен със себе си в някакво. Ти можеш да имаш дори връзка, в която си самотна и се чудиш какво правиш там. А такива връзки аз не понасям за себе си. Най-много сам съм се чувствал, когато не съм бил искрен със себе си. А когато съм сам, винаги съм искрен със себе си. В миналия сезон Пламен направи невъзможното, за да угоди на бременната си жена. Ти след като мина през всичкото това със своя герой, можеш ли да отговориш на вечния въпрос какво искат жените? Искат и те не знаят какво искат. Това е най-хубавото нещо за един мъж, който обаче обича горчиво кафе, защото когато пиеш горчивото кафе, без никаква претенция, ти разбираш, че е много по-добре, отколкото да го подсладиш. А една подсладена жена, която знае какво иска, обикновено съвсем не знае какво иска. Аз предпочитам те да не знаят какво искат и да се подрежат в връзката. Може би това е и целта на това да се срещаме едни други ние хората. Ти срещаш някого, за да можеш да научиш нещо. Да се почувстваш по-различно. Ако ти знаеш те какво искат, защо го срещаш човек? Може би жените най-много обичат да бъдат слушани. Женската природа, поне според мен, не има майка, има любовница. И това са коренно различни роли. Нали, роли. Майката, която пък спи в едно ниво с тебе. Тук психологията може много да обясни. Аз толкова не искам да задълбавам. Тя Кала знае, че задълбавам, нали, Гала? В този разговор няма да задълбавам, защото ти ще кажеш, Любо, нещо по-така просто. Ами не, защото вашето предаване има широк спектър и понякога е хубаво да кажем някакви по-сложни неща, по прост начин, така че жените не знаете какво искате. Така. Ох, Любо, мъжете не знаете какво казвате, но това е една така, друга тема. Сега, Любе, съвет, приятелю, ако една жена те изслушва и не те прекъсва, не я буди. Просто не я буди. Това много е положението. Но... много смешно. Да. Сега, мили хора, искам... жените не знаят какво... Не. Това не. Чакай. Аз... Добре, мъквам. Това е страшно клише. Айде кажи, да те разбия и тебе. Жените какво искат? Да. Любов,
Добре. Не, аз мога да ви кажа. Любов, това е... Жените искат основно... различни неща на всеки 2-3 години. Ти какво? Я да ви да мъжете. Жените искат въглехидрати, искат вино и някой да ги обича. И я вярвам твърдо в това. Нико? Допускаш нещо много какво важно. Какво искат жените? Еднак... Той Жорката така ме изпревага и абсолютно съм съгласен с него. Има и нещо друго, което искат жените. Смисъл, това седейки по моята прекрасна съпруга. Това е любов и хубави чифт обувки и чанта. Искам най-накрая да направим едно разграничение между това какво искат жените и какви са капризите на жените. Аз смятам, че всяка жена иска да бъде освен обичана, което Дарко правилно каза, да бъде и уважавана. Много е важно, аз все повече приятелки ми се оплакват, че не изпитват респект, не се отнася с уважение партньорите им. Другото вече признавам, да, капризи са. Често и си сменя настроението, пък искат нещо да им се купи, пък искат да ги заведат на ресторант, пък искат... Да, това са женски капризи. Ти говориш това за човека като цяло, мъжете са по същия начин. Ами, защото случая говори за жените. Не, дай да отклоняваш темата. Така че жените искат две много прости неща. Другите са капризи, които я ги задоволите, я не. Да, но любовта и уважението, те са взаимно свързани. Винаги е да. Винаги са задоволени капризите. Ако обичаш и уважаваш жената... Ще ги задоволиш. Да, няма да ти се разсърди, че няма да я заведеш в Занзибар. Не всички капризи са задоволени. Ти се пак ги задоволиш. Не всички капризи са задоволени. Понякога един каприз изисква около 40-50 минути работа, ние едва смогваме с 10. Нямам толкова време. И така нататък. Искам да кажа, че... Извинявай, това е голям сексизъм. Защо винаги говорим какво искат жените? Някой знае ли какво искаме аз и Дарко, примерно? Сигурно ще кажеш първата дума секс. Само до там ми се простира въображението. Разбираш ли разликата? Не ни интересува. Добре, вие го казахте. Че подло! Казахте. Не ни интересува. Аз имах и някои други противоречия с Любо Лама. Мисля такива, които не съм съгласен с неговите мнения. Колко хубаво мъжете да имат противоречия. Не противоречие. Напротив, аз много уважавам и харесвам Любо, обаче имам неща, с които не съм съгласен. Добре, Даря, една кратка реклама и след това. Добре, противоречието. Кажи ме, ти сега това ще го ядеш ли? Той е боб. Ще ядеш ли той е боб? Ти... Кажи ця, ком боб яде ли бе, брате? Неизготвен боб не ям. А? Не яде. Какво е това не яде. Сега? Не яде. А, не проговори. А, това заради... О, Боже! Това е модерен кон, вече той кинула яде Дарко. Да се върнем на Любен Кънев на интервю. Да се върнем на Любо Кънев. Той каза в началото на своето интервю, че някакси земните хора са по-егоисти, а онези, които витаят в облаците, са малко по-отворени към хората. Еми аз малко не съм съгласен, защото така да, имайки предвид, че нали, земният човек е здраво стъпил на земята и знае къде е неговото място в това общество, той си го е извоювал това място в това общество, смятам, че той не е точно егоистът. Мисля, че егоист е онзи, който витае в облаците и си мисли, че всичко, което лети си яде. Той може би имаше предвид рода на хвърчащите хора, които са над всичко земно, егоистично. Но Дарко влезе в един такъв дискурс, като на колегата си, и аз трудно ти проследявам мисълта. Много сложни думи употребяваш. Често да ти кажеш. Какво? Земни хора или земляни? В смисъл хора, които живеят на земята. Айде, вие вече се... Не разбрах какво иска. Искам някоя жена да ми каже в студиото какво искат мъжете и ние да отговорим дали е така. Нали чу? Не, никой не каза. Не ги интересува. Не, наистина постарайте се. Искате жена, която да ви обича, да ви дава крила, да ви говори колко сте невероятни, колко сте успешни. Топо. Какви върхове завладявате непрекъснато, че сте единствения мъж, който е вълнува, който иска в живота си и други такива. Това е абсолютно вярно. Абсолютно вярно е това нещо, между другото. Абсолютно е вярно. Това е абсолютно вярно, изключително скучно е и това обяснява факта, защо не коментираме темата, какво искат мъжете. Така е.